Здравейте, казвам се Прасила Бойчева и скоро ще бъда 11 клас. Уча в STEM Academy при научния ми ръководител доктор Мариана Филипова и ще представя тема връзка между квантови технологии и климатичните промени. Но първо ще направя едно въведение в тази тематика. Какво представляват квантови технологии? Това е сравнително нова област в науката, физиката и инженерството, базирана на квантовата механика. Квантовата механика, от своя страна, е раздел в физиката, която изучава всички частици, много по-малки от един атом. Представители на такива частици са електрони, протони, неутрони, миони, кварки и много други микрочастици. Тук могат да се посочат някои свойства, макар че някои от тях реално са теоретични концепции, но може по-нататък да бъдат потвърдени. Суперпозицията, квантовата суперпозиция е теоретичен принцип, при която една частица може да съществува на няколко теоретично възможни местоположения. Вплитането в своя страна е зависимостта и връзката между две уж независими частици. Тоест, мисълта ми е, че две частици, които са разделени от пространство, което е от няколко сантиметра даже до диаметъра на една Вселена, тези частици все още могат да комуникират помежду си. Тук е хубаво да вмъкна още едно свойство и това е, че при квантовата механика могат да се наблюдават прехвърляния на електрони от един електронен слой в друг. Това е възможно, защото те могат да абсорбират кварки енергия, поради което да се прехвърлят. Тези свойства са възможни, за да бъде квантова механика основа на тази технология и съответно да бъде приложена в ежедневието. И тук съм посочила някои от приложенията, които са именно при квантовите компютри, при изграждането на такъв софтуер и облака, при специфичното криптиране, при сензорите и атомните часовници, при квантовите материали и при други квантови компоненти. Също съществуват 5 начина, които са интересни да се посочат, понеже те се използват всеки ден от нас. И първо да се започнем с компютрите, които съдържат в себе си транзистора. При тях се осъществяват превключенията благодарение на този принцип. При диодите съществуват полупроводници, при които се прехвърлят енергия и съответно електрони, поради което отново е възможно да светят. При лазерите също онова свойство, което споменах по-рано, да се възложат атомите, така че електроните се прехвърлят от един слой в друг и така да се образува една фокусирана хроматична светлина. При GPS-ът е същото. При него отново се наблюдава прехвърляне на електроните в атома на цези. И се могат да се посочи много други примери за използване на квантови технологии, като например слънчевите панели, изследването на наркотици и много други примери. А сега, каква е връзката между квантови технологии и климатичните промени? Тук повече се акцентира върху тези технологии като част от борбата срещу климатичните промени и те със свои свойства могат да подобрят и да направят решенията много по-ефикасни и следователно по-ефективни. Първо започвам с химичната симулация. Най-пред там ще навлезнат тези технологии, понеже там се правят много големи изчисления, за да се изследват математически молекули с странно интересно поведение. При
молекулите, които имат няколко атома, това ще е лесно. Но, например, за молекули, които имат, например, 388 атома, това ще отнема много повече време и изчислено ще може да отнема много повече време, което няма да е възможно за нас хората да разберат какъв ще е резултат, което ще стане след няколко милиарда години. И за това е хубаво да се използват квантовите технологии, за да се спести време и следователно вредните емисии от консумирането на енергия. Също могат да се направят и много по-точни модели, понеже при правенето модели съществуват фактори, които могат да прияти или отхвърлени, в зависимост от това дали ще могат да бъдат включени в диференциалните уравнения. Ако ги включим, тогава ще е възможно да направим много по-точни изчисления и да включим много повече фактори, поради което да предвидим някои неща, които в момента можем да не ги предвиждаме и да направим стратегиите много по-оптимизирани за борбата срещу тези промени. Също има приложение и при улавянето на въглеродния диоксид. Установено е, че дърветата и също океанът са абсорбатори на въглеродния диоксид. Но понеже горите могат да бъдат намалени по площ заради тяхната дървесина, това намалява възможността да абсорбират въглеродния диоксид. А какво да говорим за океаните? Океаните, те са като един такъв път. Колкото повече вода поемат, толкова по-малко ще имат възможността да я поемат повече. Същото и с океана. А да не изключим възможността, че когато киселиността в океаните се увеличи, то ще представлява и опасност за живота на морските обитатели. Затова е хубаво да се потърсят други алтернативи и кандидати за улавяне на въглеродния диоксид. А има кандидати, които са много скъпи, а също такива, които биха могли да бъдат, но са безкрайно много и това си изисква също изследване и изчисляване на техните характеристики. И това също изисква много време и поради което отново ще има много вредни емисии. Затова тук също имаме нужда от квантови технологии, за да имаме много по-точна оценка, а също бърза и възможна оценка за колкото се повече кандидати за улавяне на въглеродния диоксид. При консумираната енергия можем да разглеждаме от гледна точка на това, че колкото по-малко енергия консумираме, толкова по-малко въглеродни емисии ще има. И също това ще подобри енергийната ефективност и намаляването на въглеродните емисии. По време на своите проучване попадах на една статия, която разказваше за един експеримент на Google. И този експеримент се базира на това, че консумацията на енергия е равна на времето за обработка на данните плюс мощността. И може да се направи сравнение между консумацията на енергия при квантовия компютър Sycamore и класическия компютър Summit, при което класическия компютър отнема много повече време и много повече мощност, за да преработи тази информация. Докато при класическия компютър на нея отнема много по-малко време и следователно консумира много по-малка енергия. Това е много важно. При икономията на гориво се гледа от гледна точка на това, че когато се разглеждат броя на пътищата, хората тя да се съобразяват с това дали пътищата са подходящи или са възможни, понеже може някои от тях да бъдат заразрушени поради природни бедствия или са били стопени. Вече има такава статия за това как условията за самолетите
се влияе от високите температури, но това е друга тема. Също е възможно и при асфалта да се използва. Колкото е по-дълъг един асфалт, толкова повече гориво ще се използва. И затова тя се търсят различни варианти за колкото по-къс е пътя, толкова е по-икономично за самия водач. И затова тук важат приложението на квантови технологии. Също трябва да подчертаем и това, че са възможни пречки. При пречките има вероятност за грешки. Това е така, защото тези квантови компютри и технологии са изключително чувствителни на външната среда. Това е така, защото ако примерно самият хардвер не е добре конструиран, тогава е възможно самите частици да се смесят с тези от външната среда и така квантовата механика да не се осъществи. Поради което не е само по-добрата конструкция, също е необходимо да се направи и по-добър софтуер, но тогава, освен това ще се търсят и много такива материали, които ще бъдат достъпни. Защото ако са прекалено скъпи, тогава това няма да е достъпно и най-вече удобно за самия конструктор. И в днешно време много хора търсят варианти как да намалят вероятността за грешки. Но също може да се подчертае и това, че квантовите технологии се намират все още в началото на своето развитие и те се нуждаят от много повече изследвания, за да се разбира повече проблематиката на тези технологии и следователно как да бъдат по-добре било приложени в съвремето и в това да бъдат част от борбата срещу климатични промени. Моето заключение е, че квантовите технологии могат да бъдат важна част от това, стига да ги разбираме добре. Те са важни за този проблем, понеже те могат да имат възможността да направят решенията много по-ефикасни и съответно много по-ефективни. Това ще ни помогне да намалим изключително много емисиите и направим това, което сме мислили възможно. Благодаря ви за вниманието.